Здравейте, приятели, ето е дългоочакваната втора част. Окей, те са си говорили. Чакайте да донеса и Стефани. Тя е нова, между другото. Тя дава парите. И тя се тръгва, даже и чистачите купиха. Хора, извинете, но нямам намерение да слушам такива неща. Затова тя си я тръгнала и те влизат вътре и тия я поздравяват. Приятели, извинете, но ще преместя. Премествам хора за малко доле на пода. Ще правя, защото така ми е по-добре или по-удобно. И окей, приятели, след като я купиха, те направиха път и седнаха всички почти. Тази път защо не е весела? Ето, направиха път и те влизат горе. Ходят горе, де. Окей, приятели, чудите се защо. Толкова много чакахме за втора част. Но окей. А трета част, не знам какво ще е. И аз. И те тръгват и на стените им имаш имена. Това е моя. Не, банята е това. Ето е моя. И окей, приятели, нека да ги преоблечем. Хора, не забравяйте, че им направим и нови прически. Ето е. Това е Мелани, хора. Аз... Ако вижка. Аз имам същото. Ела да играме сега тока-бока. Какво? Аз имам. Да. Чакай да си дигнем якето. Ето, играем тока-бока, правим видео. Нека да им оправим сега прическите. Ако чакай, ще